Всяка година по целия свят милиони хора изчезват. Ако на някои места изчезват няколко човека, то на други изчезват десетки хиляди хора. С вас е Хани Инфая и в това видео ще ви разкажа за място, където безследно са изчезнали повече от 100 000 души. И също така ще ви покажа местата, където хората изчезват най-често. Какво мислите? На какво място могат да изчезнат безследно 100 000 души? Може би в неизследвана и опасна зона, на някоя лаборатория с незаконни експерименти или в мистериозен регион. Всъщност всичко е много по-просто. Освен това, всички вие добре познавате това място. Защото това е Мексико. Изглежда, че Мексико далеч не е последната страна в света. Тя е доста голяма, известна и десетки хиляди хора пътуват там като туристи. Така е. Но Мексико е страна на контрастите. Докато туристическите региони са относително безопасни и красиви, истинското лице на Мексико е кошмар за много хора. Страната наскоро е счупила печалния рекорд от 100 000 души, изчезнали от началото на регистрацията на подобни случаи. До 40 души изчезват всеки ден в страната. За съжаление, понякога сред тях има и туристи. Дошли просто да си починат и да опитат истинско бурито с текила. Една от основните причини за изчезването са картелите и мексиканските престъпни групировки. Те отдавна са установили бизнес с отвличания и откупване на хора. Без следа изчезват не само хора, замесени в престъпления, но и обикновени хора, които са били в неподходящо време и на неподходящо място. Банди и картели не се церемонят с свидетели и ги ликвидират без колебание, но не всички загуби са свързани с картели и бандити. Много туристи решават да се отправят в неизвестни кътчета на страната. Пътуване по дивите пътища без водач или местен гид е почти гарантирана трагедия. Голяма роля с изчезналите хора в Мексико играе бездействието на полицията и забавеното наказателно преследване. Мексико далеч не е единственото място, където хората често изчезват. В света има и други места, включително по-неочаквани, отколкото мексиканската пустиня, а също и мистични региони, които отнемат хората завинаги. Останете с мен до края на видеоклипа, за да разберете къде другаде хората често изчезват и къде е по-добре никога да не ходите като турист. Недалеч от Мексико, след Гватемала, е известната държава Хондурас, които много хора не знаят буквално нищо за тази страна, освен ако не сте чули името й по уроците по география. Но Хондурас, това е една от най-опасните страни на нашата планета. Нивото на престъпността в Хондурас е извън мащаба. Грабежите се случват тук толкова често, че полицията не е в състояние да обхване всички случаи и да успее да се справи с всички престъпления. Дори в големите градове има възможност да попаднете в неприятни ситуации. Какво можем да кажем, ако вторият по големина град в Хондурас, Сан Педро Сула, е признат за най-опасният населен пункт на земята? Улиците на този град са много опасни, като често хората изчезват. Ситуацията е много сходна като в Мексико. Престъпниците елиминират свидетелите. Живота в Хондурас е като в GTA, в реалността. Хората отстраняват своите конкуренти. Така е и със случайните минувачи. Те отвеждат в неизвестна посока, разбиват, така че да не останат никакви следи. Също изчезванията се случват в обикновени паркове в Хондурас. Дори туристическите агенции предупреждават за това. В най-рисковата група попадат именно момичетата. В Хондурас препоръчват жените да не пътуват в късните часове без мъжка компания. Туристическите пътеки на Панама. Централна Америка не спира да изненадва. Красивата страна Панама, известна със своя Панамски канал, който туристите толкова обичат, известна е също и с безследните изчезвания. Тези територии се смятат за особено опасни. В Панама има какво да се види. Самата природа е страхотна. Само когато пътувате, се струва да сте на щрек и по-добре да не излезете сами или с двойка. Най-известният и шокиращ случай е било изчезването на Крис Камърс и Лизен Фрон. През 2014 година тези момичета са отишли в Панама, но са направили грешка, че не са взели водач и нормални запаси от храна. На 1 април те са изчезнали безследно. Няколко дни по-късно са започнали да ги търсят, но търсенията са се оказали само наполовина успешни. Станало е известно, че те са починали. Все още обаче не е ясно какво точно се е случило с тях и кой е виновен за всичко. Планините на Венецуела. Венецуела трудно може да се нарече стабилна и безопасна страна. Тук има редовни бунтове, а с икономиката имат много големи проблеми. Властите на страната са толкова безпокойни за безредиците, че те са изградили отделни зони за туристи, където гостите на страната могат да се почувстват в относителна безопасност. Но дори и там не всичко е толкова гладко. Туристите могат да изчезнат точно в туристическите зони
и ако отидат извън него, шансът за изчезване ще се увеличи. Вината на престъпността, старяща в Венецуела, е не по-малко опасна. Планините на Венецуела се считат за не по-малко опасни. Историята знае много случаи, когато туристи отишли на разходка в планините на Венецуела са изчезнали завинаги. Много местни жители вярват, че планините на Венецуела са мистични места и обясняват изчезването на хора с НЛО, извънземни и мистериозни същества. Може би са прави. Във всеки случай, когато тръгвате да изучавате природата на Венецуела, е важно да сте в компания от няколко човека. Да изследваш район сам би било много рисковано. Парковете на Америка. Парковете на Америка са известни със своите красиви пейзажи и невероятни места, но не всичко се оказва толкова розово. Американските национални паркове също са места, където много хора често изчезват. Повече от 1100 туристи са изчезнали през последните десетилетия. Много от тях са били опитни пътешественици с необходимите умения, но въпреки това са изчезнали безследно. Никога не са били открити. Дейвид Полидес, бивш американски полицай, след като е завършил кариерата си през 2008 година, е започнал да изследва мистериозните случаи на изчезвания в САЩ, Канада и Европа. Основно той се занимавал с мистериозните изчезвания в националните паркове на Америка. Дейвид пише в книгите си как многократно се е опитвал да получи списъци с изчезналите хора от службата за национални паркове на САЩ, обаче му е било отказано, че такива списъци всъщност не съществуват. По неофициални източници са поискали от бившия полицай огромна сума пари. По неговите думи, дори намерените в парковете не помнили подробности около изчезването им. Полицията твърди, че най-често изчезвали децата, които буквално са се изпарявали във въздуха. Разсеиването на родителите може да бъде фатално. Също в своите проучвания той пише, че масово хората са изчезвали преди ураганите. Магистрала 16. Магистрала 16 е разположена в Британска Колумбия. Тя изглежда доста обичайна. Такава типична американска магистрала с добра маркировка. Но маршрутът изобщо не е типичен и необичаен, понеже редовно хората изчезват тук. Второто име на магистралата е магистралата на сълзите. Хората изчезват по участък от около 800 км между планините Принц Джордж и Принц Рупърт. Повече от 50 години тук някой постоянно изчезва или почива без никаква следа. Във връзка с това, често могат да се видят билбордове и плакати по магистралата, предупреждаващи за опасностите и забраняващи туризма в региона. В околността могат да се забележат много изображения и билборди с снимки на хората, които се издирват. Те са готови да дадат големи награди, но сякаш всичко изглежда безсмислено, защото хората изчезват завинаги. Най-интересното е, че тук изчезват само жени или млади момичета, който предполага, че маняк действа с ясни мотиви. Това е добра версия, но има няколко нюанса. Първо, как един маняк може да действа 50 години? Едва ли възрастта му го позволява. Второ, дори да е така, как тогава никой не го е хванал от половин век насам? И трето, как успява да измине цели 800 км от маршрута? Или са няколко маняци, или цяла банда оперира в този регион, или истината е съвсем другаде. Споделете вашето мнение долу в коментарите. Хейджу. Хората изчезват не само в западното полукълбо. Един от тях, например, може да се намери в Китай. Долината Хейджу. Типично азиатско място. Бамбук, спретнати пътища и мъглата от всичко това дава спокойствие. Но истината е, че по-добре изобщо да не се забърквате в Хейджу. Тази долина е призната за една от най-силните аномални зони на нашата планета, в която хората редовно изчезват. Всичко е започнало в средата на миналия век. В долината отряд от 30 войници на китайската армия са изчезнали. През 1962 година група геолози са изчезнали безследно. Само водачът, който случайно е изостанал от общата група, е успял да напусне долината. През 1966 година 6 военни картографи изчезват в Хейджу. Един от екипа е бил намерен, но състоянието му е било на ръба на психоза и той по никакъв начин не е можел да обясни нищо. Последният популярен случай се е случил през 1976 година. В долината двама горски работници са изчезнали. Колегите им нарочно са се забавили и изостанали от групата, за да видят какво ще стане с тях. По техните думи, гората буквално ги е погълнала, но броят им е нищо в сравнение с следващото място в тази класация. Най-много хора са изчезнали в друг регион обаче. И не, това не е прословутия Бермудски триъгълник, въпреки че това също е триъгълник
само че Аляскинският триъгълник. Той е по-малко известен в сравнение с Бермудският, но очевидно много по-опасна. Границата е белязана от градовете Джуно Анкордич и Уткияквик. Тук се случват по-необясними и мистериозни неща в сравнение с Бермудския триъгълник, които влияят на изчезването. Например, през 1951 година в Аляскинския триъгълник безследно е изчезнал самолет. Въпреки дългото търсене, нито останките на самолета, нито пътниците, нито нещо друго е намерено. Този случай до сега е един от най-мистериозните в историята на Съединените американски щати. Други самолети също са изчезнали и много хора. През цялото време са изчезнали повече от 16 000 души, което е много повече, отколкото в Бермудския триъгълник. Не е известно защо се получава така. Някой смята, че е виновно аномалното електромагнитно излъчване. Други вярват, че войните, които провеждат тайни експерименти, са отговорни за безследните изчезвания, а трети вярват, че хората вече са ликвидирани. Дали там живее мистериозно същество, което отвлича хората, до ден днешен не е известно.